За доктор Ангел Кунчев, главният държавен здравен инспектор. Много въпроси към него, свързани с актуалната обстановка в условията на пандемия, с ваксините, с това колко болни има сред учениците след началото на учебната година. Добро утро! Добро утро. Добро утро и добре дошли. Да започнем с въпросите. Много сме доволни, когато ви отговаряте конкретно и бързо на голям брой въпроси. Ако 10 000 заразени имаме на ден, каквито математически прогнози се появиха и болниците се препълнят, какво ще стане? Мисля, че няма да имаме 10 000 на ден. Вижте, много ни помага и съм много благодарен на математиците, но те са свикнали да работят с едни твърди и ясни величини и съответно да ги пресмятат. Не е така в медицината и за добро и за лошо, в случая за добро. Много фактори влияят. Епидемичният процес е много сложно явление. Има и физически, и социални, зависи от вируса, зависи от хората, зависи от вакцинацията, зависи как се държим. Така че тук математиката наистина благодаря, но не мисля, че ще стигнем такива висоти. Някои от данните, даже по-голямата част, много се потвърждават в практиката в последствие. В смисъл, те познават и със сигурност не трябва да бъдат подценявани. Не, в никакъв случай не ги подценявам. Според вас в най-високата точка на вълната... Аз самия всеки ден чета на професорите изчисленията и прогнозите, ползваме се от тях, но пак казвам, не е толкова проста работа да направиш просто интерполация какво ще случи, защото е многофакторен процес. Аз и вчера, днес ще излезе едно съобщение на Европейския център за контрол на заболяванията. Те винаги ни го пращат на управителни съвет един ден по-рано и видях какво пише. Кратко и ясно. За страните с под 70% покритие, рискът е умерено висок. Ние попадаме там. Не само попадаме, ами най-силно попадаме, защото единствено Румъния и България вече са с под 45-50 на 100, Румъния с 33, ние продължаваме сме с 19. Останем ли на тези показатели, винаги ще сме най-рискови. Въпросът е какво очаквате в най-високата точка на вълната да се случи? Какви... Добре, няма да са 10 000, дано. Колко ще най-много на ден? Да, колко очаквате и тогава какво се случва като мерки? Според мен, след като се видя вече влиянието и на започналия учебен процес и в училищата, и в висшите учебни заведения, някакво, кой знае какво драматично повишаване от тук нататък не очакваме. Виждате, че се движат между 1800-2500 максимум. Дори да минат 3, дори да станат 3500, системата може да ги поеме все пак. Тия 5000, които са в болница, ние бяхме достигнали, помните, 8-9 хиляди и все знаем, пак... че 10 е прага. Може ли да кажем, че вече локдаун няма да има, ваксина има, който много държи, може да се вакцинира и да се опази и толкова останалите си поемат риска за себе си и за близките си. Айде да го обърнем обратно. Мога да кажа, че мерки нямаше да има, ако бяхме стигнали 70%. Имайте предвид, че тези 70%, които на нас не се струват едва ли не е научна фантастика, отдавна са минало за Малта, за Дания, за Португалия, за кой ли не. Знаем, понеже това не стана, затова обърнах въпроса. Може ли да кажем, че няма да има повече мерки, всеки да се спасява по единично ваксина? Не, няма как държавата да остави нещата без контрол и без опит за управление поне на процес. А ако няма никакви мерки, цифрите щяха са значително по-големи. Извинявайте, но ние това сме го виждали. И то в страни близки до нас. Така че да задръстим системата, хората да нямат достъп до лечение, да си умират вкъщи, това не е приемливо и няма да стане. Проверихте ли случай, при който болен човек с пневмония, не от коронавирус, от съвсем други причини, пневмония имало преди коронавируса, няма достъп до болница, защото болницата е задръстена с болни от коронавирус? Е, ясно, че заетостта на леглата в болниците в момента е много висока от коронавирус. Някъде над 70% в София от леглата са заети, но никога не сме спирали дейността на другите специализирани болници. Така че проверка тече, разбира се, но се оказа, че в три от местата, които той посочва, няма никакви данни да е търсена такава помощ. Ами, защото са му казали ходи си и не са записали, ти не можеш не да мога да, по конкретния случай не мога да ви давам мнение. Места, как да докажеш, зависи кой го казва, защото все пак трябва да се знае кой за какво отговаря. Да. Затова има спешни центрове, затова има спешна помощ, за да има човек достъп до... Сега, аз искам да питам за, понеже се вдигна тези дни, темата за фалшиви вакцинации. Разбрах, че има такива сигнали и те са препратени към прокуратурата. Кажете, моля, много ли са и това за фалшивите вакцинации е по-скоро градска легенда или наистина има такъв пазар, който си действа и който по същество е какво пазар с COVID. В смисъл, плащаш се да се разпространява. Най-жалкото е, че е пазар с човешко здраве. Защото тук да правиш измами е направо грозно. Ама има ли? Има.
Има, затова казваме, че няколко десетки са, не мога да кажа, че е масова практика. Нали доказан случай, лекар, който знаете, че пише вакцинирала? Не, няма доказан случай, защото това е изключително трудно. И аз не съм оптимист, че специализираните органи ще могат да го докажат, защото когато и двете страни са заинтересовани, то е нещо като даването на подкуп, нещата са много трудни. А извън това може ли да се докаже? По медицински път ако да се докаже? Ако съм в болница и съм вакциниран. Трудно. Много трудно, защото има един не процент, промил, едно на 1000 от хората, които по принцип не реагират на антигенно дразнене. Независимо какво му правите, няма да намерите антитела. И всеки един такъв случай ще се оправдае в съда, че да, то е точно тия един промил. А не може ли по пътя на медицинските документи, примерно, въпреки че то няма как да е доказателство, странни неща да направят впечатление, например, бум на еднодозова ваксина. Ама ние точно по този принцип сме хванали някои от съмненията. Не казвам, че те са доказани случаи. Имаше съобщение, то съвсем скоро от една резия в страната, че виждат човек, който прави прекалено голям брой имунизации. Удани. Когато проверихме списъка, се оказва, че между списъка му има хора от Благоевград, Несебър, Елхово и къде ли не. Сега не е невъзможно по някаква причина те да са били там, но е малко странно. Така че винаги, когато има такова несъвпадение, се опитваме да проверяваме. Той какво обясни? Не съм в течение на проверката. Проверява, че лекар, при който има много странно струпване на хора от различни райони точно на страната. И подозирате, че издава сертификат. Да. Млади ли са пациентите при него? Не, различни са. Най-различни. На който му е потребало и е решил да излъжи и себе си, и държавата. Сега, кажете ни тези числа. Видях, че портала ги обръща вече. Брой на починали, брой на хоспитализирани, брой на новозаразени, които са ваксинирани. Вече правеше впечатление няколко дни наред, че има 11, 12, 13% ваксинирани, пък разболели се. 8, 9, един ден имаше 10% от починалите, примерно 7 от 70, ваксинирани. Тези, които са починали ваксинирани, вие проверявате ли какви са? Проверявате ли с коя ваксина са записани, че са ободени? Разбира се. Всеки един случай на заболяване, особено тежко заболяване, пък не дай си Боже смърт, минава през епидемиологично проучване и колегите епидемиолози от РЗИ го проучват. Ние имаме тази информация, разбира се, иска известно време да бъде обобщена и обработена. Но много благодаря за това, че направихте акцент върху това, защото злоупотребата с цифрите е огромна. Аз съм убеден, че понякога прекалената прозрачност, когато не е свързана с нормалните обяснения, може да има и обратен ефект. Случай е така. Желанието ни да сме максимално открити, да дадем всяка една цифра, а понякога се възползват. Никога в статистиката и в епидемиологията не се работи с данни нито от един ден, нито от 10 дена. Ние за това заболеваемостта изчисляваме на 14-ден период, за да избегнем тия случайни явления и да изравним добре, цифрите. Добре, като се усредни. Казвам веднага. Не на 14-дневен, на 4-месечен период. Процентът на починалите имунизирани е 0,77. С други думи, на 160 починали има един имунизиран. Това не е ли защото сме много малко имунизирани по принцип? Напротив, не. Вируса си обикаля и се среща с всякакви хора. Математически въпрос. Ако, хипотеза. 50% от населението е вакцинирано. Хипотеза. И ако излезе, че от 100 човека починали 50 са с, 50 са без вакцина, това ще означава, че няма разлика. Няма да излезе. Няма да излезе. Просто вижте сега, вижте каква е разликата между цифрите. Тие, които казахте новозаразени и между тях 10-15% в някои дни 15% имунизирани, част от тия имунизирани, те даже не знаят, че са болни. Те се отишат да се изследват по друг повод. За пътуване или за не знам какво трябва да им документ. Не са винаги хора, те го карат толкова леко, симптом, че въобще точно така. Но попадат в групата на положителните. Оттам нататък отиваме в болница. Процента пада на 10. Отиваме в интензивни сектори. Процента пада на 5. И когато стигнем до смъртните, е вече под 1%. Ама айде за смъртните. Ваксините работят и то перфектно. И го виждаме по страните. Ваксинирани от починалите, колкото и да са малко, умират повече. Не, няма такава зависимост. Първо, ползването на ваксините ние знаем много добре как. 60-65% е Pfizer, 20-25% е Moderna. Сега малко се дига Janssen, защото е най-лесна и най-бързо получаваме документ. Но няма значима разлика между това с коя ваксина се вакцинира. 8% са днес. Пак има различни данни за покритието. Нали? Различно покритие имат различните ваксини. Да, точно така. Ние знаем какъв процент от тях се използва. Няма съществено. Да. Същественото случай е, че починалите имунизирани
В голямата част от случаите са хора в много високи възрасти с много хронични заболявания, което, разбира се, утежнява и повишава риска. Сме убедителни с днешния ден. 70 човека ли са починали? Да. Пише, че от 92% от тях не са вакцинирани. Значи 8% са починали, 6 човека ли са това? 6-ма починали. Сега те все ли са възрастни хора? Ако искате, айде при следваща среща ще проверим точно тая дата и ако трябва ще ви кажем по регион и по възраст и по придружаващи заболявания, за да се убедите, че в големия част от случаите, да. Плюс възможността, сега аз не казвам, че тя е толкова голяма, част от тях да не са имунизирани реално. А как? Ама нали са записани? Е, нали говорим за издаване на документи с невярно съдържание. Вие не може да го изследвате постфактум липса на антитела? Не, не можем. Да, казвам, че ако наистина е толкова масово разпространено, една част от тях, това е теза на професор Аргирова, която също мисля, че не смятам, че са толкова значим процент, но сигурно има и такива хора. Друго, какво ви прави впечатление, което не сме го коментирали тези дни, понеже в морето от информация понякога се чудим дали не повтаряме едно и също. Какво? А то неминуемо да повтаряме. Няма. Много внимателно четах то риск анализ, който не се нанесе. Зато е огромен, 3 страници и има данни за всички страни. Това, което ме притеснява, че ние започваме малко като проблема с Македония. Не можем да обясним на колегите си какво става и защо става. Не можем наистина. Днес имам интервю след обед с Весик Монт. Преди седмица имах с Associated Press. Преди това с Economist. С какво се похвали? Че не мога да кажа защо още сме на 20%. Али вие ми кажете. Аз събирахме даже специалисти, социолози. Да, има умни. То е ясно, че е много сложен. Не е една причина. Но докато сме на това ниво, започваме да ставаме фокуса на Европа в този проблем. Може да ни забърнят да пътуваме на всички? Всичко може да стане. Сега чак да ни забърнят България, никъде не пътува, няма да стане. Но пречките на всяка една, на всеки един етап ще стават все по-големи. Докъде могат да стигнат тия пречки? Наистина, възможно ли това, което Виктор пита? Ние да не можем да излизаме тук, никой да не идва, да ни затворят и да ни кажат: имате 19% вакцинирани, имате вируса, оправяйте се, нека се върти там. Големия проблем ще е обратно. Ние ще можем да пътуваме. Ако вие имате сертификат, никой в Европа няма да изпре. Няма да идват при нас. Няма да идват за бизнес, няма да идват за конференции, няма да идват за туризъм, което неминуемо ще се отрази на всички нас. Изолация. Да. Третата доза, опитваме се да разберем защо в системата HIS-BG, къде трябваше да се запишеш час, въобще няма опция, никой не може да се запише. Има ли, не работи тая функционалност да се запишеш. Ама какъв час да запишете? То в момента е толкова достъпно да се имунизират, където искате. Ако някой иска трета доза, трябва ли да отговаря? През рези, през метро, айде да не споменаваме имена, къде ли не в метрото може да се имунизират. Вие сложите ли с трета доза? Аз ще се сложа в рамките на октомври, но искам да пусна едни антитела да видя каква е ситуацията. А сега, тук колеги, които си правили антитела и изследвания, има едно число 33.8 в голяма част от лабораториите и пише, че ако е под 33.8, не знам какво е, нямаш имунитет. Ако е над 33.8, имаш. Пак се връщаме на математиката. Не е точно така, но да, трябва да има някаква референтна стойност, под която да знаеш. С тази бележка ли отиваш някъде? Не, няма нужда от бележка. А какво? Това, от което имате нужда, вижте, аз вчера изпратих писмо до всички районни здравни инспекции, до Лекарския съюз, с всички препоръки на експертния съвет по имунология. Там пише за кого е особено важно да направи трета доза. Тук имаме колежка преди 7 месеца вакцинирана, не отговаря на тези препоръки, обаче пита дали ако отиде в ВМА днес, като са минали 7 месеца, ще изложат трета доза. Да, ще изложат трета доза и тя ще влезе в информация. Без изследване. Това е ваше решение. Идеята ми е, че би следвало да е решение на вашия лекар, а не на вас. Защото кой в лекар? Масове... Лекуващия, специалиста, зависи от заболяването, което лекуват. Що има лични лекари, които казват, ни вакцини не слагаме? Първо слагат и продължават да слагат. Тия от тях, които желаят, нас на сила не можем не да ги накараме. Не добре, има толкова емоционни пунктове, отивате и се изследват, имунизирате там. Въпросът е, че в масовия случай няма нужда от трета доза при хора, които в рамките на една година са си завършили двете пълни имунизационен курс. Обикновено при тях антителата са достатъчно високо. Последен въпрос от мен, моля ви за кратък отговор. Спокойно ли сте с контрола по мерките? Защото при как се казва, малцинство вакцинирани и мнозинство не спазващи мерките. И никакъв контрол, и пълни автобуси, и без хора с маски, и по моловете без хора с маски, и какво ли още не, наистина ще бъдем изолирани. Накрая.
Аз мисля, че пътя ще бъде този, който е избрал Европа. От тук нататък достъпа до много учреждения, спортни прояви, културни прояви ще бъде със сертификат. За да нямат никакви ограничителни мерки пред тях. А ако едно събитие е само с хора с сертификат, независимо дали са имунизирани, преболедували или отрицателни, не трябва да има никакво ограничение нито в капацитета, нито в начин на провеждане. Контрола има ли го? Това е реалният контрол. Ако всеки в обекта си на входа, както вече го правят, аз получавам съобщения от заведения София, да не споменаваме пак имена, те казват, да, от тук нататък работим така. Нещо повече, съгласни са да сложат пункт преди началото, който да прави бързи антигенни тестове и който няма нищо пак да може да влезе, но за мен това е начина. Няма какво да измисляме, Европа го е измислила. Просто трябва да сме малко по-разумни и да правим каквото трябва. Благодарим, доцент Ангел Кунчев. И аз. Към новините сега.